Здравейте, хора! Сега ще ви покажа моя цял ден. Какво правям? Започвам го малко от късничко, защото имах малко работа. Трябва да свърша с баба ми. И сега отивам до училище, защото ще рисуваме нещо. И да, от 2 до 4 часа. И също през това време ще имаме някакви кратки почивки и ще ви снимам и ги дам. Само трябва да разбера в коя стая сме, защото днеска, значи днес събота, неделя и понеделник почиваме. Утре, може би към 10 нещо, ще ходя на село. Една приятелка ще вземе ще минат да ме вземат и ще ходим заедно на село. И там ще ви показвам влогчета, ще ви снимам. И да. Може би тук този влог ще има някъде към 2-3 части. Но да. Тук много гадно мирише. Но да, такава грика, часовника ми, лаверче, клинче и черни маратонки. Училището ми е Христо Ботев. И до вкъщи, но аз сега трябва да ходя при една приятелка, до една книжарница, където ще се чекам с една моя приятелка. И да. Така че, когато отида до книжарницата, ще се върна и ще ви покажа. Така, продължавам с моите влогчи. Сега съм с една приятелка. Съм навънка. И ядем. Аз съм Ванчева, тя яде пица. Нали ма пица ядеш? Нями.